Абе и ти отърва една риба. Скъса ми, ама това е моята риба. Нещо да направя ли за тебе? А? Да не отиде в двигателя? No. Ей, на мама мужа. Аз ги дразна, ти ги хващаш. Цял ден ги чакаме да се активира. Браво на детето. Не бе, те искат и спокойствие, те рибки. Искат леко отдолу. Сега трябваше и аз да съм метнала, ама няма. Я спирай, изключи автопилота първо, след това двигателя на нулева. И какво да направим? Ето рибата. Браво! Много точно. Ето. Нямам как да те снимам. Можеш ли малко да я дигнеш? Не. Снимай да не си... Може, но аз не съм жоката. Това е хубава дебела риба, браво! Да. Покажи на сонара какво се случва. Показала съм отдавна. Вземи фани едно. Ами аз държа въдицата долу, ама... От тези червените, дето румбата. Ето ги. Тръгна ли? Тръгна. Браво!